търсите с къща в град Севлиево, само на 200 метра от Ритейл парк. Нека разгледаме. Къщата разполага с АК-16 и е изградена от висококачествени материали. Гаражът е подготвен за монтаж на зарядна станция за електромобили. Имотът разполага както с европейско електрозахранване, така и с американско. Отоплението и охлаждането са осигурени чрез най-нов модел термопомпа. А за пълно удобство водоснабдяването включва филтър за питейна вода, както и сонда, гарантираща чиста и качествена вода по всяко време. Намираме се на първия етаж, който разполага с килер, санитарен възел, допълнителна спалня или офис. Това тук е кухнята, която е с излаз към веранда с барбекю. Пола и трапезарията е предвидено място за камина, като освен печката, всяка стая разполага и с конвектор. На вторият етаж разполагаме с 3 спални и 2 бани. Ако искате тази 300 квадратова къща с този 700 квадратни метра двор, обадете ми се.